тук човек еш. Готови дръвца. Да, и да видите козите, че не режеме гората. Така. Абе, малко по-напред. Добре си го фанала, нали на примка? Не, да не се такова, да не се зачепва да повлачи пътя. Ай, и да напълне. Това би трябвало да ги стегне. Стига. Ти си го изчислил, дяло. Малко мога върнеш. Малко мога върнеш. Да, имаш място. Има, ама. После не мога да вържеме това възел. Чакай, аз тук има един тенис заради това. Ти изчисти възел, аз затова ти викам, че няма да стигне. Няма? Върни малко. Айде, да, малко назад. Колко хубаво го замотаме, толкова няма да се стегне възел. Да. Кажи колко само. Дай. Даже дай близо до дървата. Дай близо. Нещо ми дойде на ум. Дай, още. Много близо до дървата, за да може, докато ги теглиме леко да го... Дай още. Тието. С малко леко. Не бе, дай още. Давай, вързвай бе. Идеята ми е малко да го надига, за да не се зачепва в това. То да не, виж, друга тика. Виж, погледни. Не се зачекни да се обърне. Пусти го малко. Да. Нищо му няма, давай бе. Давай, ще стане работата. Ай! Готово ли? Би трябвало да не мръдне. Я да видим се. Още ще го виждаме сега. Не го виждам. Трябва страна. Хода. Хода, бе. Трябва да се види. Искаш аз да кърмим. Няма, вижда, това черното остава дир. Граска по пръста. Да не загубим дървата да я. Двете дичи да не че това въже е много корал. Специално въже. Ще минал. Не, от тук просто по-десно. Да, като се намократ, та няма да се бъдат. Ако искаш, пък се вкарай напред, че се разкараме дървета и тук ще върнеш. Е, там. Абе, така. Идеално. Теглича тук, въжето тук, дървата не сме ги загубили. Супер. Гледай как хубаво се отвързва. И е готово. С едно движение. А не да режеш после въжете. Има много амсалаци. Вържи го и после, ама не ще се вържи.